Отправяме се сега към Русе, където с благотворителен базар на мартеници се събират средства за кастрация на бездомните животни в града. Базарът е организиран за втора поредна година от Сдружението Германо-Българска помощ за животните и от Регионалния исторически музей. Мартениците са изработени от доброволци, а повече ще научим от репортера Павел Петров и оператора Тихомир Стоичков. Здравейте! Поводът да сме пред този щанд с мартеници в Русенският екомузей е благотворителната кауза на Сдружение Германо-Българска помощ за животните. А тя е Купи мартеница, помогни на бездомно животно. Повече за инициативата ще разберем от доктор Катерина Маркова. Набирате средства за кастрацията на бездомни котки. Каква е ситуацията в града? Популацията на кучетата вече е намаляла и съответно това помага на популацията на котките да оцелява. Не защото кучетата убиват котките, защото има повече хранителен ресурс и подслон. И тъй като тези животни се размножават, ние съответно кастрираме повече. И природата е намерила начин да компенсира нашите усилия. Все по-често се разгонват котките, по-често в годината и все по-често се раждат женски котенца и все повече котенца има в едно котило. Природата се опитва да наваксва нашите усилия и сме на прав път, но все пак котките са много. За миналата година над 900 животни са кастрани, само котки. И закупувайки се от нашите мартеници, всъщност ние успяваме да наберем средства за кастрация на тези животни. Помагате на кучета и котки от 2003 година. Откъде е тази любов у вас към бездомните животни? Още от, може би, първи, втори или трети клас, когато ясно осъзнах, че искам да стана ветеринарен лекар. И от тогава съм мечтала да работя това, т.е. аз работя мечтаната си работа. Сдружението ви оцелява благодарение на дарители. От какво вие имате нужда? Сега в сезона на паразитите имаме нужда от безпаразитяващи препарати за животните. През зимата имаме нужда от средства или от пелети за отоплителната инсталация. Имаме нужда и от доброволци, които да идват и да социализират нашите питомци, да разхождат кучетата, да милват котките. А увеличават ли се случаите на животни, ранени от хора? За съжаление, ранени от хора много често се случват, включително и убити от хора. Или имаше случай на бездомни котки, хората са си насъсквали кучетата, и съответно животните не са живи, пострадали от кола, примерно блъснати. Много лошо говори това за обществото ни. Ние призоваваме хората към нетърпимост, към насилие. Основната цел все пак е животните да намерят свой дом и закрила. А какви са ви наблюденията? Има ли повече хора с добри сърца, които осиновяват? Ние предлагаме условия на нашите животни, докато си намерят дом, достатъчно добри, така че очакваме следващата стъпка в техния живот да бъде по-добро. Тоест хората да са наясно, че осиновяват домашен любимец до живот, да имат условия да го гледат, да имат финансова възможност и да са наясно, че това във времето ще им коства средства, всички членове на семейството да са съгласни, че този домашен любимец става член на тяхното семейство, не е за седмица-две година и след това да се отърват от него. И така се търсим осиновителите. Има българи, които вече осиновяват абсолютно осъзнато и съзнателно с тази цел домашен любимец и все по-рядко търсим варианти да им търсим домове в чужбина. Имате ли наблюдения за други държави, как се справят с популацията на бездомните животни и виждали сте някаква практика, която можем ние да приложим тук? Ами ние прилагаме практиката. Въпросът е, че се случват нещата с много бавни темпове, защото е много важно хората да чуват и да виждат какво правим. Хората могат да разберат първо, че трябва да си отговорен стопанин. Второ, че трябва да учиш децата си да бъдат отговорни стопани, защото това не касае само мене, а касае нашите деца. Трето, трябва да се грижиш добре за домашния си любимец. Четвърто, трябва да бъдеш отговорен в обществото за домашния си любимец. Пето, трябва да си толерантен към жестокост. Така че това са процеси, които ние тук говорим за тях и нашия закон за защита на животните е много добър, но трябва да се стараем да се прилага. Тоест не бива да си затваряме очите и да си мълчим. В другите държави нещата са се случили по същия начин. Не можеш да имаш домашен любимец, който да не е кастриран и да се развъжда безконтролно. Ако съседът ви види, че вие биете домашния си любимец, веднага ще сигнализира властите. Така че ние се движим в правилната посока, но малко по-бавно, отколкото ми се иска.
Благодаря ви за разговора. До 1 март всеки, който желае, може да закупи своята мартеничка с кауза в екомузея в Русе. Събраните средства, както разбрахте, ще бъдат използвани за кастрацията на кучета и котки в Русенска област.